Здравейте и добре дошли на поредния епизод на Нека играем Minecraft синглплеер. Ако не бъркам, 10, не, 11 епизод. И както виждате сме в нашия скелет спаунер. Ето ги скелетите зад нас, дето се изкачат и той тук в момента ще умре, ако не дойде някой друг да го спаси. Защото се тъпи. Да. И фармя. Тук някакви неща. Имам един меч, който вече специално предвиден за фармене. Да, ще да ви го покажем. Просто много хубав меч. Бум! Fire Aspect 2, Sharpness 4, Unbreaking 3. Момент. Looting 3. Плана ми беше да се направя някакъв меч с Looting, така че да ги бия, но си казах, що пак не да имаме Unbreaking. Що пак не да имаме Sharpness, ще да става и за други неща. И си казах, ако имам Fire Aspect, аз като трепя крави, ще мога така направо да ги вземам такова, изпечени. И се взех от тук една Unbreaking книжка, една Looting 3 книжка, една Fire Aspect 2 книжка, имах всичките. И съм готов да ги енчантвам и си казвам, чакай малко, аз съм ферма, защото да не енчантнал. И гледам, пада са Sharpness 4. Що не ще имаме и Sharpness 4, нали? Планирах да нямам Sharpness 4. Без Sharpness 4. Но като го апдейтнах. Като го енчантнах, се падна Fire Aspect 2. Sharpness 4, Unbreaking 3. И само му сложих една Looting 3 книжка и стане много хубав меч. Защо е Sharpness 4, а не е Sharpness 5? Имам Sharpness 4 книжка, някъде тук трябва да бъде. Ето я, помня. Защото както виждаме сега, би 9,5 демидж. За Sharpness 4 ще би 10 демидж. Съжалявам, но за 0,5 демидж аз цяла Sharpness 4 книга не я давам. Защото една Sharpness 4 книга... къде си... На Sharpness 4 книга е от 6 демидж, качва на 8,5. Което значи, това е колко? Не мога да смятам. 2,5 демидж с една книжка. И не мисля да го пропилявам за някакво половин демидж. Просто на мен не се струва. Нямам чак толкова много книжки. Sharpness 4. Да, иначе имам всички тези книжки, които има всякакви хубави книжки, като Unbreaking, Protection, Infinity 1-2. Ето тук имам също така, ако Infinity Flame, доста Looting, доста тако с Feather Falling, имам тук следващата е Smite, но дадем сега да я вземем. Бум! Едно хиче и почти всичко умира. Защото някой просто от сплаша не умират. И супер много лево фармим, сега съм се намалил звука. Така, ще чакаме да вземе... Умира бе. Да вземе лево, виждате колко много неща не се падат, и между другото ще може да се завършим сета. Май, горе-долу. Просто си казах, що не да имам някакъв лучейн сет. И после стана едно друго нещо, което почти винаги става, като за нещо съм фармил супер много време, че да го намеря. Макар че случайно, нали, си казах, що пък не да си събера чейн сет. В случай, че имам толкова малко лъкове, защото ги съединявах и станаха тия цели. Иначе, вижте колко енчантнати лъкове имам. Това е пълно и това е пълно. Като тук са най-добрите, само от този част, които бяха супер малко. Flame Unbreaking 3, Power 3, Power 3, Power 3, Power 3, което Power 3, Power 3, Power 4, Power 3, Power 3, Power 4, тя Power 5. Не е лесно, общо на Power 3, Power 3, Unbreaking 3 и Punch 1, Power 3, Unbreaking 3 Flame. Просто супер яки лъкове и тук има дори някои още по-яки. За сега нека си приберем всичките неща по честовете. Тук скелетите са... не са бият един друг. Някакъв солдави там. Намерей. Тъй. Можем да оставим всички неща по честовете. Повече няма да ги бия. И да отидем до нашата базичка. Опа. Едно тако забрех, едно тако. И може да отидем до нашата базичка, за да ви покажа новостите, които не са никак малко. Smite 4. Blast Protection. Punch 1. Не, нищо хубаво. Ставаме и тук и меча, понеже ще е за фармене тук. И може би ако трябва да убивам крави, просто ще идвам тук да го вземам, защото аз не убивам чак толкова много крави. И естествено ще бъде нощ, що пак не. Да. Ще трябва да притичкаме бързо. Добре, няколко крипъра. Не. Добре, ето и зомби няма. Ох, не, този скелет, не. Добре, не ми е взел агро. Окей. Така, пребираме се. Първо тук виждаме тези две ферми, които са много добре. Също така виждаме и той, целият покрит с
Торти. Това е, защото трейдвах с един фермер. Дали мога да ви покажа скриншотите, само от един фермер колко много емералди намерих, даже не смисъл, няма да ви показвам, ви видяхте едно нещо малко спойло, ама нищо. Факт, забравя да остава тази книжка. Нищо, че оставим. Виждате, колко много емералди имаме. И това е всичко от един фермер. Не, в смисъл, точно някой. Също така, друго много тук няма. Забелязате, че нямат печките. Това е, защото направих тук един чест рум, който скоро ще премесвам всички айтеми тук с 192 честа. Единични. Или бяха двойни, не знам. Не, по-скоро 192 единични честа. Или... колко са той? Това са 3 стака единични честове, ако не бъркам. Да, с които нали са трапет честове и нормални честове. Тук имаме фърнес, който е зареден с кол. Тук нали си има всичко, което ни трябва, автоматични фърнеси. Скоро ще се местя тук. Тук сложих едно обсъден просто да бъде равномерно. Симетрично. Тук тези честове са пълни с пера. Тук малко sugarcane. Аз го изтрейдих. Chicken Cooker продължава да се работи, не съм го спрял още. Тук кончето още нямат врата. Даже мисля, че тук имаме една врата. Защо да не я сложим? Тук една врата. Ето я. Що не? Също така може да видим, че тук имам... Нали, това тук го репликирах тук, за да бъде по-красиво. Също така имаме някакви гадни зомбита. Няма да влезаш. Удари, ма как може? Той пъти дарото зомби. Имаме вълдири, които не знам дали са бридват, никаква идея. Надявам се да са бридват. Тук имаме тикви, виждате колко малко имаме, понеже ги стейдихме. Ой, това не е никак малко, ама нищо. Беше малко, понеже имах цял пълен чест и отгоре още. Също не това ми трябва, ще го взема. Той е моят ресурс блок, още дори не съм го махнал. Друго, завърших с цялата това къщичка. Като, нали, помните, че беше с тук фенсове. И заради тези фенсове, всички тези вилджери, които ги виждате, са напълно нови от последния епизод. И защо са нови? Защото вилджерите бяха убити от зомбита през фенсовете. И как разправих, че бил през фенсовете, не са влезли вътре. Първо виждате колко много торчове и голстоун има. Второ, ето този тук долу приятел, който седеше долу, понеже взе, че се бриднаха тук и той падна долу. Нали, не беше мъртъв, което значи, че те не са влезли вътре, понеже може спокойно да го убият. И имаме шипър, такъв, който ни дава вълна за емералди. Тук имаме такъв бъчър. Тук имаме лайбрериан, който дава лутинг 3, което е супер. Нищо е малко скъпичка, не бе супер много емералди. Имаме мендинг, което също е много добре. И имаме такъв да си 2, което ще е добре за нататък, като си правя в фиш ферма. Имаме фермер, от който изтрейдих супер много и специално от ето този трейд и от ето този. Малко това ма стресна. Всички тортички са ето тук. Тук имаме още един. Тук имаме ледър worker. Имаме два еднакви. Нищо. Тук имаме лайбрена, който отново му е заключен трейда. И тук имаме мендинг, даже още по-ефтин. Тебе това колко беше? Нали, тук имаше мендинг. Мендинг за 30, тук имаме дори мендинг за 28. Също така този има още няколко хубави трейта, които са Depth Strider 2 за 14 врата, който е супер добре, и Flame за 18, който също е добре, но този е още по-хубав. Тук имаме Smite 2, което не е чак кой знае ко. Имаме Protection 2, който също не е кой знае ко, но имаме Infinity, книжка само за 9 емералчета, което е супер добре. Имаме тук един арморър, който арморът ги навъкъм просто, защото могат да ми дадат диамантини брони само за емералди. И нищо, че е Fire Protection 1, също все пак, вижте това. Вижте го това, значи 18 емералда за Diamond Chestplate Fire Protection 1. 17 за Fire Protection 2. И тук е Chain Set Full, което, както ви казах, понеже Chain Set може само да се намери, да ви падне от зомбита, да го намерите в честове. Не, даже в честове не може да го намерите, или да ви го треднете с вилджери. Аз понеже нямах, казах, що не да се направя, да имам нещо, което няма да имам никога другаде, и изведнъж ми се падна от вилджер. Тук в този чест нямам нищо. По принцип си оставам тук неща, като имам да трейдвам. И да, имам супер много вилджери, които са нови, но повтарям, никой от тези го нямаше в предишния епизод, понеже умряха всички.
Сега как ги транспортирам? Изключително простичко. Сега ще ви покажа. Ето тук, както можем да видим. Мац. Защо тук има картофи? Изчезнаха. Те се тритват помежду си. Айде да влезем. Също така тук имаме и два айран голема. Айде, пуснима де. Пуснима да вляза. Мерси. Имаме два айран голема. Вилджерите тук, които се размножават периодично, им обирам картофите, за да могат да имат кога да трейдват. И ето тук, като се каже, добре, той искам, просто отварям трапдора, той пада тук долу. След като падне долу. И идваме ни тук. Сега го чупим, че да не влизат зомбите, не че малките бебе зомбита. Опа. Малките бебе зомбита могат да се качат тук, да минат под фенса и да щупят вратите, затова слагам този фенс. Идваме тук. Тук слагаме един майнкарт, като го диспенснем, виждаме, че тази релса се активира и понеже той тук, майнкарта се диспенсва, вилджер влиза в майнкарта, насам, тук това го чупя, слагам блокче тук, свързвам го с релси и идва към тази система. Да. Също така, все още имам, ако не бъркам, заключения вилджер, който трябва да е някъде. Ето тук точно надолу, към 10 блока надолу. Не мисля да го изкарвам, защото много мързи. Също така намерих още един вилджер, който беше заключен или тук, или в тази тук къща, но го трепах, защото така не ми трябва. Не ми се играеше да го пренасям. Опа. Нищо. И скоро трябва да си направя ферма за айран големи. За айран, понеже имам, нали, такива, които трейдват айрана за емералди. Виждаме как величествените ни ферми за едини и тикви се обират. Също така нямаме почти никакви такива едини, понеже ги изтрейдих абсолютно всичко, просто изтрейдих, което имаше. Друго нещо ново. Неп, всичко друго го знаете и се чудя сега в този епизод какво да правим, понеже нямам никаква идея какво да правим. Мисля да си направим една автоматична ферма за овце. Невероятно за овце. Що пък не? Да си имаме и фермичка за овце. Така че, айде, това ще направим в този епизод и без това няма какво да правя. Нямам интернет. Пак проблеми просто имам тук с нашите. И спряха интернета за малко. Като всъщност беше буквално изкараха кабел от рутера, така че вечер примерно ще къде да спът. Знаете, включвам кабела и така ще качвам клипове. И всъщност и може да има някакво отделно видео за това, или може да няма, зависи, не се знае. Но да, този епизод ще направим някаква автоматична фермичка за овце, понеже имаме такъв, който дава емералди за вълна. Следователно трябва да имаме такъв, който дава овце. Следователно трябва да имаме автоматична ферма за овце. Само нещо да видя. Да, това се вижда гросно. Това е отвътре тунелчето, където влизаме надолу. И то се вижда гросно. И няма какво да направим. Само се чудя къде да построим тази ферма. И тук отгоре не ми се иска. Може би на едно място тук, или не, няма да е добра идея. Да, някъде централно, понеже е АФК ферма за овце. Следователно аз ще седя АФК в нея. Следователно трябва да е на по-централно място, така че дори на по-малко чънкове, така че да не се товаря компютъра докато седя АФК, няма смисъл просто той да може да бъде активен. Мисля, че някъде ето тук ще е добре, или ето тук, но то няма да се събере тук, така че може би зад всички тези фирми, дайте да огледаме заедно какъв е района. Чакайте малко, бях се включил на по-малко въпаса, ще да не ми... Да не съм го натварвам, просто няма смисъл да работи, да харчи повече ток. Да, и тук някъде може. Имаме супер много правилно пространство, да кажем и тук някъде ще направим така, да сме перфектно, супер близко до нашите ферми за дини и тикви. Които между другото, не знам дали може би сте видели вече туториал как да ги направите. Може би не сте. Ако не сте видели, просто не съм сметнал, че няма нужда, понеже вече в 2 епизода показах как да си ги направите. И да. О, малеки ми се киха. О, няма да кихаш. Да, ще направим ето тук местенци, даже може би просто лекичко ще го изравня. О, гъбки. Аз просто ще направя по-късно и така фермичка за
автоматична фермичка за гъбки, така че няма да е лошо да си посъберем малко технично. И няма да влизам навътре, защото сега няма да копам. Така. Някъде и тук. Варианти ще я направя на креатив и ще ви я покажа. Да, сега ще изравня терена. Просто ще открия точно, ще направя точно къде да е фермата. Ще намеря размерите точните и ще го направя всичко, ще ви подготвя всички материали и ще ви покажа само как се строи. Макар че може да ви го покажа и в креатив света, което даже е по-възможно. Но не се знае. Ще видим, ще го решим. Да, до тогава. И така, ето ни отново в нашия Creative World. И срещу мен, като цъкна F5, ще видите дизайна, който ще използвам. Дори ще видите този свят, в който ще бъде дори и туториала как да си я построим. Ето я. Това ще бъде... Не, няма да бъде точно. Това ще бъде малко по-големичка от това. Но това е самия принцип, на който работи. Най-мънзърката система, която може да направите. И каква е идеята? Просто отваряте вратичката. Влизате тук, но първо вземате някакъв блок. Случая Dirt. Запълвате си всичко. Оставате само едно блокче. След което идвате тук. Задържате десен бутон. И виждате те как циркулират. Разбира се, ако подейства. Maybe. Ето, почват да падат. Малко по малко циркулира. Снимавка. Ето виждате, бавно, но славно те се въртят. Не знам защо в по-малкия вариант много по-бавно се върти. Айде де. Видим да паднеш. Те докато са до тът трябват, но малко по малко върти. Вярвайте ми са. И какво е това цъкане, което чувате? Това е... Аре. Защо това не мога да го събера? Добре. Това е ето тук една малка системка, която както може да видите, преследите си колко време там този торч се активира. Тук имаме ножици, които се въртят постоянно в една система, така че като запълните всичките места в инвентара и само първия слот ви е свободен, като държите 10 бутони, когато се щупят ножиците, тази система ще ви даде нови. Какъв е принципа? Имаме овце, като те от водата се избутват, идват насам, падат тук, избутват се, след което тук те се бутат една друга по стълбите нагоре и така се въртят, имаме трева, така че да се размножат. Като разбира се, това може да го направим колкото си искаме дълго, в случая аз няма да го правя много дълго, може би ето толкова някъде и може да удължим таймера с колкото си искаме репитъри, така че колкото просто искаме може да го направим. Така. Може да го направим така, ще бъде супер бавно, виждате рестона как супер бавно се изгасва. Или супер бавничко се изгасва. И така че супер бавно ще се активира и виждате и тук отново овцете, тая черната може да следите как се върти. Тук е сравнително по-бързо, просто на по-малките варианти се върти доста по-бавно. И разбира се, това може да го правим на етажи, като просто направим повечко. 56, не знам, ще това е 56. Като разбира се, може да ги направим някои етажи, просто се качват насам, идват насам, качват се насам, идват насам, качват се насам, така можем да се спера на високо и на най-последния левел, те да просто да падат долу във водата и по същия начин. Да, това е проблем. Ще да сложим вода тук. Ама ги забравих съм тук да сложа хопър. Сори, трябваше тук да е хопър. Нищо. Това ще бъде общо взето. Единственото по-скъпо нещо в тази ферма са ето тези хопъри, нали, които правят всичките неща и може би тези камперитъри. Няма да се да направим ден. Да. Това ще бъде самия дизайн, който мисля да направя. Може би нещо от ето този сорт, само на един етаж, колкото да имам някаква вълна да оставям. И ще взема материалите, ще се приготвя и ще се върна. И така, отново сме тук. И съм подготвил вече горе-долу всички материали, които ми трябват. Може би съм изпуснал нещо, не знам. Но ето ги ще трябва относително голямо количество стъкло, някакви блокчета, една врата, относително голямо количество дърт, 2 дропара, 5 хопара, няколко кабелстолни стенички, няколко стълби, 2 кофи с вода, нали така да направим сорс блок, няколко редстоун камперитъра, един редстоун торч и малко редстоун. И ако не бъркам, това е всичко, така че сега отиваме
да го направим. Ами между другото тук сложи някаква стълбичка, че по-добре изглежда, отколкото тези блокове. Сега може да отидем до нашето местенце. Да държим тук соръв блок, ама нищо. И трябва да го изчистя малко. Да, трябва да го изчистим малко. Мисля, ето това е тук така малко да го поизчистим. Ще го изчистим и ще се върнем пак. Хора, само набързо и тук в тази миничка долу намерих 3 ендермена и намерих 2 ендерперли. На едната бе дъска, тук качах нагоре. Я прохабих. Ти си виновна отца. Тъй. И след като сме почистили абсолютно всичко, можем да започнем нашата фермичка. Фермицка. Като първо се почудим малко. Можем да изкопаем ето тук така. Малко и ще се циркулират овцете ето в тази част тук. Сега това нищо не ви говори. Но това на мен не ми пречи. Нямам чест, нали? Нямам чест. Ще бъде единичен. Да, сега ще бъде единичен. Така че, винаги трябва да имаме отправна точка, с която стрим, така че първата отправна точка ще ни бъде това. И ето тук ще устригваме самите овце. И ще бъдем ето тук, което значи, че трябва да имаме ето така. Всъщност така. И след което така, два хопара. След което тук трябва да имаме нашите два дропари. Един сочиш нагоре, другия сочиш към нас. Реално. След което може да си направим целият редстонец. Ще ни трябва горе до такова място. Слагаме тук блок. Слагаме тук торч. Слагаме тук. Не тук. Още едно напред копаем. Слагаме тук така. След като вземем туй, слагаме туй, активираме туй. Би трябвало да се включва през малко време. Добре. И се изстрелва нещо, ама в случая няма нищо, така че можем туй да го щупим. След което можем да отидем да спим. Аре! Можем, казах, да отидем да спим. Също така забравих да ви покажа колко парчалки имаме. 2 стака. И тея тук. И доста картофки. Така че като цяло си имаме стабилно количество храна. А да не забравяме всички тези животни, които в крайна случай може да ги изтрепим. След като идваме, спираме го той, понеже да не ни издава гадни звуци. След което тук трябва да са овцете, което значи, че те трябва да падат тук някъде. И трябва да сме тук. Тоест тук така. Можем да се фактне тук това. Ето тук така. Също така сега забравих се сетих за още едно нещо, което ще ни трябва, а именно такос табелки. Ще ги крафнем по-късно. След което правим 10 блока насам. Да знам, искам да е 10 блока. Тъй. След което тук трябва да направим самият механизъм, който ще ги качва нагоре, като много просто слагаме някъде една и такава градка, както знам, като минете върху градката се изкачвате лекичко нагоре. Вземем някакви блокчета, слагаме 3 от тях и ако сложим и така ще видим как овцете като се избутват, ще се качат нагоре. След което можем да свържем това и това. След което може да сложим блокче тук, да го обградим с таклас, да сложим тук така. Тук ще ни бъде водата. Ето тук така слагаме навсякъде дирт, който после ще порасне в грас.
Имаме ли грас? Нямаме грас, но имаме силката чекирка, която ще ни бъде от полза. И между другото сега сетих нещо. Един от вилджерите, който загубихме, беше с силката, че... Фак. Нищо. След което... тук така. Тук така. Слагаме така, че тук ще бъде водата, тук ще имаме табелка и т.е. тя ще ги избутва насам. Ето тук слагаме. Ето така. До тук. Те ще се бутат самички долу в бездната. Да, негати бездната, просто място, където ще бъдат остригани. Свързваме го така, че да не изглежда все едно виси. Слагаме ето така, че да не подскачат. И мисля, че сме готови. Остава само да направим табелки и да ги свържем. И след което ще ви покажа как да си вкарате овцете за най-лесно, по най-лесен начин. Толкова аз мисля, че имам. Не вреди да имаме още някой друга табелка. Слагаме ето тук една табелка. След което вземаме едната вода и я плокаме тук. Фак. Просто те ще сложим. Фак, не. Why you do this? Why you do this? Трябва да свършим тук така и тук така. След като тези двата дропъра, този отдолу, трябва да бъдат напълнени с ножици. Това ще го направим. След което трябва да имаме трябва да вземем дърта. Това ще го изчупим за малко. Трябва да имаме табелка тук. Трябва да имаме още една табелка. Фак. Още едно табелка. Даже знаете ли, ще крафна още табелки. Ете да има. Да има табелки. Айде и вземем си кофта с вода. Не ендерперлата, защото ако си имаме ендерперлата ще стане лошо. Слагаме ето тук. Не, даже не тук. Не всъщност тук, видите. Като сложим водата, трябва да стане ето така. Така че те просто като се падне долу. Те просто като тая вода ще сбутва овцете, нали, виждате насам. И всяка следваща овца ще бутва овцата преди насам. Те дойдат тук, ще се изкачат, после ще се хванат на водата, ще се сбутат насам, ще дойдат насам, ще паднат тук, ще бъдат остригани и ще се въртят. И през това време ще се хапват малко тревичка. За да бъдат щастливи. Така. След което аз много не ви препоръчвам да строите с такло първоначално, понеже аз имам много стъкло и затова го правя, но вие може да направите грешки и като прибираме овцете също така, май ще трябва да щупим някой друго стъкълце, така че не ви съветвам. Първо се стройте с такова, с дърт и после с всички други неща. Аз в случая ще оставя всичко ненужно. Ще ми трябва малко дърт обаче. Оп, не, той че ми трябва за да стартирам системата. Ендер перлата ще оставим при My Precious. И сега как да си вземем овцете. Първо ще ни трябва, разбира се, една пшеница, за да може да ги примамим. Даже ще имам още малко, че ако случайно райд кликнем, да не ги изгубим овцете, защото като изчезне пшеницата от ръката ви, те ви казват: чакайте, нямаш пшеница, аз смота на свинята следвам. Извинете малко, така трябва просто да си нося перата. Така, какво трябва да направим? Първо, трябва да имаме такъв фенсгейт. Но аз нямам. Кой може да направим? Оп, сетих се. Да виждате оградки. Оп, аз видях. Имам едно малко идея. Така, не бе, пусти ма. Махай са. Не, сериозно ли? Сериозно? Ще минавате ли от тука? Ще минавате ли от тука? Аз мога да минавам, а те не, сериозно ли? Я, излез навънка. Излез, казах ти излез. Добре. О, мага. Добре, открихме заместителската на Фенсгейта, през който вие може да минавате, но очевидно пръстетата не могат. Ха, ги бели сте. После идваме тук.
Слагаме го. Натрупваме с дърт от двете му страни, така че да не могат да излязат и чупим това. И те вече като отворим фенгейта ще могат да излязат през него. Сега няма да го запушим. След което ще им направим път. След което те трябва да се изкачат лека по лека нагоре. Нещо е такова, мисля, че ще бъде идеално. Оп, както казахме, идеално. И след което правим някаква малка платформичка. Всъщност не ще трябва един ляр по-нависоко да бъде. И даже по-назаде. Чакайте. Не така. Малко по-сложно ще стане. Бе, като го направя, ще се върна и ще ви го обясня как става. Така, просто правим някаква малка платформичка, която е заобградена, като център, където искаме да паднат овцете, слагаме две табелки, след което можем да сложим две кофи с вода, ето така, след което да вземем още две кофи. Тук направихме стълбичка, по която да могат да се качват самите овце. Слагаме в 4 ъгъла по една кофичка с вода и всъщност открих, че не трябва да бъде така. Фак, трябват ми още табелки. Ще се върнем, като го направим като с хората. Хора, просто нямам време, понеже е била да стане твърде дълъг, така че представете си, ето тази платформичка сега я запълвате цялата с дърт. След като пускате вода в 4 краища, нали, тя трябва да е отдалечена на 1, 2, 3, 4 блока точно от централната дупка, също така тя трябва да е точно едно блокче. Слагате в 4 ъгъла, опълбътнах тук едно ше, по една кофа с вода, след което просто трябва да привлечете овцете в това гигантско квадратче, където вече е доста по-лесно да го целите, отколкото и малкото. Те падат във водата, спирате да държите, нали, пшеницата, те губят интерес към вас и водата и ги избутват точно в ъгълче, така че сега това ще ви го направя, но все пак ще видите фермата напълно готова в следващия епизод. Това ще бъде всичко от мен, надявам се да ви е харесало, отново се извинявам, просто нямам толкова дълго време да ги направя точно нещата, времето в клиповете въобще не ми стига, но както и да е. Това ще бъде всичко от мен, надявам се да ви е харесало, поне да ви е било забавно, ако е така, лайк, сабскрайб, коментар и до скоро!